Подготвяме тази кола за зимния сезон. След пълно измиване е време за най-важната стъпка – защита на боята. Ще нанесем NanoShield – защитен спрей с графен, нанокерамика и силикон, който помага да запазиш боята през зимата. Какво означава това на практика? Когато колата влезе в контакт с дъжд, кал и сол по пътя, замърсяванията се задържат много по-малко и почистването става значително по-лесно. Ще нанесем NanoShield върху цялата кола. Колата е предварително добре измита, за да може защитният слой да се задържи още по-дълго. Нанасянето е лесно. Разнасяме продукта с леко влажна микрофиберна кърпа, а след това с другата полираме. Важно е да се нанася детайл по детайл и да се полира веднага след разнасяне. NanoShield подобрява вида на боята и микродръскотините. Създава слой, който осигурява блясък, хидрофобен ефект и защита на боята. Сега ще полеем с вода. Ще забележиш по-дълбок блясък и на живо ефектът се вижда много по-добре. Водата просто се стича. По време на движение почти никаква мръсотия няма да остава по повърхността. А резултатът? По-лесно измиване, по-безопасно подсушаване, по-малък риск за боята през зимата. NanoShield е практично решение за зимна защита, без скъпа керамика и без сложни процедури. С една бутилка можеш да направиш няколко нанасяния и да поддържаш колата си защитена през целият сезон.